Здравейте, приятели! Днес на виртуално гости ми е една дама, с която ще ви представим един различен и реалистичен поглед върху любовта и взаимоотношенията според астрологията. Тя е завършила университета в Единбург със специалност молекулярна генетика, в желанието си да намери подходящия метод, чрез който да помага на хората. Впоследствие осъзнава, че това не е правилният път за нея и продължава търсенето си. Винаги е искала да познава себе си в дълбочина, да разбира добре коя е и защо е това, което е. Така започва да учи астрология при Ралица Сарцанова преди почти 10 години. В началото само с вдъхновение да разбира себе си по-добре. В последствие започва да работи с хора и така естествено посвещава пътя си на тази наука. В опита си до този момент вижда гениалността на астрологията като познание и разбира колко е нужна тази подкрепа от звездите, за да разбираме по-добре себе си и всичко, което се случва около нас. Занимава се изключително с астропсихология, тъй като в нея открива правилния за нея метод да разбира в дълбочина вътрепсихичния свят на човека и как да бъде в подкрепа с правилните насоки за по-истинско разбиране на същността му. Много от вас я познавате от нейната фейсбук страница Sacred Earth Woman. За мен е удоволствие да ви представя Божена Иванова. Здравей, Божена! Много ми е драго, че прие поканата да гостуваш, макар и виртуално, в канала Астралев. В това видео, което има за цел да покаже на нашите зрители какво може да даде астрологията по отношение на взаимоотношенията в една връзка, как може да даде яснота за това в каква посока се движи връзката, как могат да се подобрят взаимоотношенията, как може да се хармонизира по-добре и да се задълбочи, както по отношение на качеството на отношенията между двамата, така и по отношение на уроците в самата връзка. Здравей, много ми е приятно и на мен. Благодаря за поканата и така, ще се радвам на този разговор. Първото нещо, от което искам да започнем така, защото ми се струва, че е по-фундаментално, е какво показва наталната карта за начина, по който човек обича и влиза във връзка. Показва механизмите, които работят, така да се каже, на съзнателно и на несъзнавано ниво, тъй като влизайки в едни взаимоотношения, ние влизаме с всичките си съзнателни модели, но влизаме и с всичките си несъзнателни модели и програми, емоционални, поведенчески реакции и така цялостно поведение, също така и с цялата ни родова структура, с всичката унаследеност от нашите семейни системи. И това е нещо, което много ясно можем да видим според позициите на нашето Слънце, на нашата Венера, на нашата Луна. Луната е този аспект, който показва най-вече нашето несъзнавано участие, потребността и начина, по който сме свикнали да се чувстваме свързани в взаимоотношения. Така че дава един много широк обхватен поглед върху това от какво човек наистина има нужда, влизайки с всичките си позитиви, но също така и с всичките си травми, с всичките си унаследявания, които си се предават генетично и така възпитателно към всеки един от нас. Има ли ясни показатели защо някои хора постоянно влизат в токсични връзки, въпреки че казват, че искат нещо по-различно? Да, има. Това често като основни точки разглеждаме именно позицията на Слънцето, тъй като Слънцето е нашия вътрешен авторитет. И, например, с примери мога да обясня най-лесно. Например, едно слабо поставено Слънце в труден дом или с трудни аспекти
означава, че това ще е човек, който трудно ще присъства в цялостта си, в взаимоотношения. Лесно ще губи себе си в взаимоотношения, много лесно ще изпрехвърля центъра си към партньора и съответно едни трудни позиции на Слънцето показват, че човекът трудно ще остане цялостен в партньорство. Трудно ще може да има индивидуална структура, индивидуално присъствие в едно партньорство. Това е жизнено важно за партньорството. Съответно, слабото слънце, сега слънце в конкретни знаци също така е по-податливо към това да се така изгуби, нали, модерният термин в партньора. Това също може да се наблюдава през Луната. Например, отново трудно поставена Луна. Луна, например, в 8 дом, в 12 дом, също трудно аспектирана Луна, означава, че имаме рождена трудност да присъстваме спокойно в взаимоотношения. И това би дало хора, при които имат усещане за трудност на свързване, чувство на отхвърляне, трудност в това да се доверят на друг партньор, прекалено вкопчване в партньора или пък прекалено свободолюбие, трудност да останат в една истински отдадена връзка. Може да са аспекти към Венера, което пък е начинът по който преживяваме ценността си и любовта си. Например, една така наречена наранена Венера, отново с трудни аспекти, Сатурнови, Плутонови, дори Уранови аспекти, ще даде или отново в трудна позиция като дом или като знак, ще даде усещането в нас, например, че, например, Венера с квадрат с Сатурн, ще даде усещането, че аз не заслужавам любовта. Аз няма да получа любов. Аз не мога да преживея любовта. Това също е една Венера в 8 дом, която има трудност да се почувства човек достатъчно ценен, че да получи любов. Дори да получава истинска любов от партньора на среща, той не може да я приеме, не може да достигне до него, защото наталната му характеристика, докато това нещо не е отработено, задава една трудност, една дистанцираност, едни прегради, които са във вътре психичния свят на човека, чрез който за него просто е трудно да осъзнае, че е истински обичан, независимо колко любов, например, получава. По същия начин и с една Луна, която има трудност да се почувства спокойна, например Луна в Скорпион, има трудност да се почувства спокойна в отношения, често така търси прекалено дълбоко свързване, търси прекалено вкопчване в партньора. Съответно, за тези хора е много важно да намерят начини, методи, да намерят вътрешно спокойствие в свързването, което е много дълбока, нали, вътре терапевтична работа, която човек има да свърши сам със себе си, защото аз не вярвам, че нещата са фиксирани, не вярвам, че нещата са обречени. Няма такова нещо. Във всеки един аспект имаме огромно поле на еволюция. Така че дори натално да имаме трудни позиции, това е просто поле, което по някакъв начин сме избрали като лична еволюция в този конкретен живот, за да наработим конкретни предизвикателства, дали те ще дойдат, дали те ще са кармични, дали те ще са от нашето семейство, без значение откъде в миналото ни идват, да наработим конкретни теми, за да можем да пристигнем на едно място, при което свързването да бъде много по-здраво, много по-спокойно, много по-пълноценно. А ти като специалист по астропсихология, можеш ли да ни разясниш дали в наталната карта на човек има нещо, което може да покаже дали той е склонен да влиза във връзки с цел да компенсира някакви липси в себе си, вместо заради самата връзка, заради другия човек? Ами да, точно това, което и вече споделих. Така, трудните позиции на Венера, в които човек има вътрешното убеждение, че не заслужава любовта, ще влиза в взаимоотношения, в които на пръв поглед могат да изглеждат, че той ще получи тази любов,
Само че в течение на взаимоотношенията се вижда, че самия човек, докато не преработи този модел, той няма как да се отвори за едно спокойно взаимодействие в партньорството. По същия начин трудните аспекти на Луната ни показват, че ако, например, имаме труден аспект Луна-Уран, напрегнат аспект, съответно това показва една вътрешна психика, при която дълбокото свързване е много трудно за човека. Това е един избягващ модел на партньорство, на взаимодействие, което се корени в отношения с майката, най-вече, когато в детството майката е била сравнително емоционално недостъпна, емоционално неналична, съответно детето изгражда механизъм за емоционална дистанция. И в едно бъдещо партньорство тази емоционална дистанция ще бъде налична във всяко едно взаимоотношение, докато човек не започне съзнателно да работи в това да омекотява тези аспекти. Имаме аспекти, с които се работи малко по-лесно и някои, които са малко по-трудни, но все пак абсолютно всичко в нашата карта си е наша лична карта, наша лична отговорност, наша лична отговорност, за да можем да стигнем на едно по-добро място. Така че има много аспекти. Също плутоновите аспекти много често говорят така за теми свързани с доверието, теми свързани с контрола, които са едни от най-честите саботиращи механизми в партньорствата ни. И така едно по-дълбоко разбиране на това как функционира нашата натална карта, колкото и хората да не вярват. След всяка една среща с мене, най-накрая единственото, което съм чувала е: "Вау, ти каза абсолютно всичко точно такова, каквото е. Не съм вярвал, че някой може толкова добре да опише." Но то не е част, че някой нещо си измисли и така нататък. Това са механизми, които функционират за всички ни. Така че е полезно много да се знае какво точно се случва в нашата карта, за да знаем и съответно как по-съзнателно, особено с трудните си аспекти, да работим. Според теб съществува ли такова нещо като кармична връзка, която е писано да се случи, двама души, които им е писано да бъдат заедно? Има, разбира се, когато много зависи за едни такива кармични връзки, например, първото нещо е на какви транзитни прогресивни движения се случват. Когато това са едни транзитни цикли, които затварят натални цикли, това са моменти, в които в живота ни със сигурност влиза някой много по-значим човек, някой, който ще бъде възможно да бъде много по-дълга част от живота ни присъстващ, възможно да е вече време за едни по-значими, сериозни взаимоотношения в живота ни. Зависи също така, ако имаме прогресивни движения например, на Луната, на Венера, които най-вече участват в партньорства, когато Луната влиза в ъглови домове, особено в 4-7, сме така на място, на което вътрешно имаме правилната настройка, отворени сме за вече по-отдадени, по-дългосрочни взаимоотношения. Също зависи в какви знаци влиза Луната, защото самата прогресивна Луна много често ни показва настройката, с която влизаме в едно партньорство. Зависи също така и от, например, ако чисто в синастрията, в партньорската, двете карти наложени една върху друга, така наречената синастрия, се виждат силни аспекти. Това е определено, например, и Сатурнови, Плутонови аспекти. Това често показва кармични взаимоотношения. Много голям важен знак и сигнал е, когато имаме аспекти към възлите, особено когато имаме аспекти на личните планети към южния възел на партньора. Това най-често дава силни кармични отношения от миналото, които сме дошли да изчистим. Те се разпознават по едно усещане, че с този човек ни е много познато. Присъствието му, взаимодействието е нещо много познато, нещо много резонантно, защото идва от нашето минало, защото идва от южния възел.
често тези взаимоотношения си отслужват службата, така да се каже, и в един момент така естествено се разпадат, когато човека си изчисти този така кърмичен отпечатък, който имаме от нашето минало. Моето лично наблюдение е, че по южен възел взаимоотношенията по-рядко просъществуват, след като кърмичният урок, така да се каже, е научен, за сметка на взаимоотношенията, при които имаме съвпади с северния възел. Защото това са едни взаимоотношения, които естествено ни теглят в път на еволюция, естествено ни подтикват да разширяваме, да изграждаме, да еволюираме по един много здравословен за наш начин. И така, взаимоотношенията по северен възел, това са така наречените по-скоро дърмични отношения, тъй като са свързани с нашата дарма и с така пътя на съдбата ни, така че те са пък по-скоро съдбовни отношения. И това са отношения, които така този човек, дори възможно да има много дългосрочни отношения с него, дори да не продължат в партньорска форма, това винаги остава един много важен човек за нас. Тъй като самото присъствие в живота ни дава такъв тласък за развитие, тласък за еволюция. Това може да са Слънце, Луна, Венера, Юпитер в съвпад с северните възли. Сатурн също би могъл да даде такава динамика. Така че това също определя кърмичността, така да се каже, на взаимоотношенията. Много зависи също така, ако сме на така силни транзити, силни Плутонови, силни Сатурнови транзити, често тогава влиза някой кърмичен човек в живота ни, за да ни подкрепи да преминем през тази фаза на лична еволюция. Сега вече, за да се каже дали тези взаимоотношения ще бъдат дългосрочни, трябва да се видят много повече фактори. Трябва да се види вече и съвместимостта, цялостната синастрия, да се разгледа и композита като замисъл, смисъл на взаимоотношенията на по-висок план. Така че едни кърмични отношения биха могли да бъдат и дърмични, и да имат дългосрочен аспект, биха могли да бъдат и чисто така с ролята, за която идват в конкретния етап на човека, за да може да направи собствената си следваща еволюционна стъпка. Ти спомена синастрия, което по мое наблюдение е така сравнително познато сред хората какво представлява тези астрологични карти, но ми се иска, ако можеш да разясниш накратко композитните карти, какво дават като информация, в какви случаи се използват, какво е най-ценното в тях за това човек да придобие представа за една връзка. Композитната карта е една така, на първо място това е една фиктивна карта. Това е картата на самите взаимоотношения. Ако синастрията е наталната карта на единия човек, съпоставена върху наталната карта на другия човек, съответно виждаме взаимодействието на две личности един спрямо друг, всичките им плюсове, триенета, така предизвикателства, то композита е карта, която показва осреднените точки на планетите на двамата партньори. Това могат да бъдат родител-дете, могат да бъдат интимни партньори, могат да бъдат колеги, всякакво взаимодействие, всякакво взаимоотношение. Композита представлява замисъла на взаимоотношенията. Това е като ако си представим енергийното поле, което се сформира между двамата индивида. То е обаче, то не се ангажира с енергийните полета на... Демек не зависи от енергийното поле на всеки един от нас, то е нещо трето. Това е като третия компонент, който се създава между всеки две личности. В момента, в който двамата човека влезнат в едно аурично поле, композита вече работи. Демек тази енергийна трета динамика започва да функционира. Тя показва какъв е смисъла на взаимоотношенията, каква е потребността на връзката, как връзката чувства любовта, каква е така, мисията на връзката, как връзката взаимодейства с други хора, външни приятелски среди и така нататък, какъв е замисъл на тази връзка по отношение на семейство, как ще се чувства тази връзка, ако хората заживеят заедно, ако имат деца и така нататък. И това, което е интересно, е композита винаги се гледа наложен спрямо наталните карти на хората, защото ако имаме един композит, който задава тема на много свобода в взаимоотношенията, самата връзка има нужда от много свобода. Силни уранови аспекти, силни планети във Водолей, връзката самата има нужда от много въздух, от много пространство, от много
просто дистанция, която е здравословна за самата връзка, за да функционира. Хората обаче индивидуално могат да имат съвсем други натални аспекти, да имат нужда от много повече свързане, много повече така сливане с другия, много повече така дълбока интимност. И хората могат да го търсят, но самата връзка не го носи. И това дълбоко свързване и сливане всъщност е пагубно за самите взаимоотношения. Така както и обратно съм виждала много случаи, много свободолюбиви хора, така с предоминантен въздух, с пак отново силни уранови позиции индивидуално, с добра синастрия, която дава достатъчно въздух, дава достатъчно пространство и един композит, който е силно воден и силно емоционален. И тези хора се оказват в едни взаимоотношения, които са изведнъж много по-сливащи, много по-дълбоко емоционални, отколкото самия им темперамент. И понякога се вижда, че самото взаимоотношение може като потребност, като енергетика да не е много хармонично с отделния индивид в това взаимоотношение. Затова винаги налагаме композита спрямо наталната карта, за да се види тази връзка какво носи на самия индивид. И понякога за един индивид това може да е връзка, която е много благодатна, да се чувства прекрасно, да е всичко, от което има нужда, така темперамента на взаимоотношенията да съответства с неговия темперамент, или е коренно различно от темперамента на другия човек. И другия човек постоянно да се чувства не на място, постоянно да се чувства, че нещо не е както трябва, нещо в неговата динамика не е удовлетворено от тази връзка. Така че, за да имаме цялостен поглед, е много важно да имаме предвид и композита. Съответно, композита също има своите прогресивни движения, които много работят. Прогресивната луна, транзитите на композита също много работят за динамики, които са ключови в взаимоотношенията. Много често взаимоотношенията започват и завършват през транзити на композита, а не толкова. То има и някакви индикации задължително, разбира се, в наталните карти, но за самата връзка, дали ще просъществува, се вижда през прогресиите и транзитите на самия композит, защото това е живота на самата връзка, на третото същество. И ако на композита се вижда, че е време тая връзка да свърши, няма значение двамата човека какво искат, колко много искат да останат заедно, колко много така им се ще, просто връзката се разпада. Защото това е момента на край на този цикъл. Ако композита в този момент е с такива аспекти, транзити, прогресии, които показват, че връзката остава, докато индивидуално единият партньор е решил, че вече има нужда от свободата си, че иска да приключи тези взаимоотношения, той колкото и да се опитва, няма да ги приключи. Защото самия композит ще държи прекалено силно енергията и тези взаимоотношения ще продължат, независимо, че индивидуално като движения в картите на хората може да има аспекти на раздяла и така нататък. Така че, за да имаме една представа, разглеждаме и така връзката като третото същество, което функционира през цялото време на нашето взаимодействие. От гледна точка на астропсихологията, има ли в наталната карта нещо, което показва предразположение към самота за цял живот, така да го кажем, или това е по-скоро въпрос на вътрешна работа на самия човек, на самия индивид? Има ли нещо, което обрича човека цял живот да бъде сам, или това зависи изцяло от него? Според мен няма такова нещо, което да дефинитивно да каже, че този човек ще остане сам до края на живота си. Може да има показатели, които да показват, че човека има... От една страна може да има трудности в обвързването. Трудните аспекти на Уран-Луна, например, Венера-Уран. Може да е трудно на човека да остава в взаимоотношения. Може да има и така трудни аспекти или така по-значими аспекти към Слънцето, което пък да прави самия човек, той самия труден за взаимоотношения. Демек, примерно едно Слънце-Плутон е една много специфична енергия, която особено ако има и други характеристики в картата, които да го подкрепят, могат да правят самия човек много предизвикателен за партньора. Така че има аспекти, които да показват, че е трудно
да останеш в взаимоотношения, трудно да имаш устойчиви, здравословни взаимоотношения, но не и такива, които да показват самота и дефинитивно, нали, на човека да му се сложи диагноза самота до края на живота. Но отново искам да кажа, защото това е много важно в моето вярване, че няма аспект, който да не може да се отработва. Няма нещо, което ако имаме съзнание, да не можем да минем на ниво, на което това да спре да бъде саботиращ фактор. От това, което аз зная, всеки човек, независимо дали е мъж или жена, носи в себе си и мъжки и женски черти в различни пропорции и съответно това, което имам като въпрос към теб е от гледна точка на астропсихологията, как този вътрешен баланс, как играе роля в избора на партньор? Ами всъщност изцяло играе роля в избора на партньор, тъй като този вътрешен баланс, за който говориш, всъщност, може би това е един от най-важните въпроси за днешната среща. Този вътрешен баланс е нивото, на което ние можем да съществуваме в нашата цялост. Знаем, че за да съществуваме в едно пълноценно партньорство, ние трябва да съществуваме своята цялост. Демек да съществуваме със своята анима и със своят анимус, със своята женска, със своята мъжка характеристика. Нашата женска характеристика, това са Луната, Венера, най-така общо казано, както и водните и земните стихии в картата ни и добрата им интеграция, докато мъжкия аспект на личността, това са най-често Слънцето, Марс, Сатурн също, както и огнено-въздушните стихии. И когато човек има едно място на обединение вътре в себе си, в което може добре да присъства за своя вътрешен емоционален свят, добре да бъде своята вътрешна майка, да има достатъчно грижа, нежност, любов, състрадание сам към себе си, демек добре интегрирана вътрешна луна. Когато имаме обаче и своята индивидуалност, своята цялост, своят път, своята мисия, своята така лична посока в живота, своята индивидуалност, което е и нашето слънце. И когато тези две неща са едновременно интегрирани, то ние не търсим някой, който да ни запълни, не търсим някой да запълни нашата липса, защото какво се получава, когато най-често, естествено, логично е, жените живеят много повече своята лунна природа, мъжете живеят много повече своята слънчева природа. И когато една жена не е добре свързана със своето слънце, няма достатъчно цялост, няма достатъчен личен интегритет, няма свой път, своя мисия, своя професия, своя така самодостатъчност, тя много често ще влезне в едни взаимоотношения не през цялостта си, а през това да си набави слънцето, мъжкия фактор през партньора. Докато сме малки, ние го набавяме през баща си, това е естествено. Бащата ни учи как да живеем своето слънце здравословно. Когато обаче не успеем да интегрираме заради различни аспекти и така предизвикателства житейски този аспект на личността, намираме партньор, който да ни отъждествява в това отношение. Съответно, жената, така се нарича в астрологията, изхвърля слънцето към партньора си. Съответно, партньора има постижения, има цели, а тя си остава в ролята на жена, домакиня. Не казвам, че това е само по себе си лошо, защото има жени, на които слънчевия им знак предразполага в това те да се чувстват напълно удовлетворени и цялостни, в това да бъдат изцяло в ролята на в домашния уют, да поддържат домашната стабилност и така нататък. Но когато няма лична индивидуалност, жената много често я търси през партньора си. И абсолютно идентично, когато един мъж няма добре наработена връзка със своят емоционален свят, със своята луна, много често това е нещо, което жената в живота му отиграва така ролята на майката, да обгрижи емоциите му, да изчувства емоциите му, да присъства чисто емоционално, докато той е в една капитулация от собствения си емоционален свят и съответно отново не е през място на цялост, а е през място на аз не знам какво да правя с този аспект на личността си и така несъзнателно се изхвърля пък към жената. Така че нито една от тези динамики не води до пълноправни, равноправни, дългосрочни, здрави взаимоотношения.
И така е, за мен е, честно казано, жизнено важно да достигнем рано или късно до момент, в който имаме достатъчно ниво на съзнание, интегритет на своите аспекти, така че да можем да създадем едно по-здраво и устойчиво партньорство. А може ли астропсихологията да помогне на двама души да се разбират по-добре помежду си, без да се получава така, че някой от тях или пък двамата да се крият зад своята зодия, зад оправдание от типа на ами аз съм такъв, защото съм еди каква си зодия? Ами да, това изцяло зависи от степента, до която двамата човека са наясно със себе си и до степента, до която двамата човека са отворени да работят, за да еволюират заедно. Тъй като в едни взаимоотношения винаги имаме един постоянен процес на еволюция и това е еволюция, в която двамата човека се движат едновременно в път, който е споделен, но всеки в собствения си индивидуален път. И тогава, когато познаваме добре наталната си карта и познаваме добре наталните характеристики на своя партньор, можем да сме много по-наясно с спецификите, през които човека до нас функционира. И да виждаме къде имаме естествени различия, без да ги приемаме като нещо грандиозно, драматично, без да позволяваме те до такава степен да активират нашите травми или да ни вкарват в страхове или в реактивни действия, несъзнавани действия, а да знаем, че това е устройството на човека до нас и всъщност астрологията безкрайно дълбоко помага да приемем човека такъв какъвто е, да влезнем в един дълбок мир с неговата уникална природа, без да искаме да го променяме, защото това е също един от най-големите саботиращи модели в взаимоотношенията, да искаме да променим човека до нас, така че да може да ни напасне и да е нещо, което за нас работи, нали. Така че астрологията дава, и това е моето наблюдение от много така работа с партньорски двойки, че в най-големия процент от случаите хората най-накрая има такова дълбоко издишане, успокояване, защото така най-накрая могат спокойно да видят, окей, ти си такъв какъвто си, аз съм такава каквато съм. И двете неща подлежат на еволюция. И аз подлежа на еволюция, и ти подлежиш на еволюция. И можем дори да си помагаме в тази еволюция, вместо да се саботираме и да си пречим или да имаме нереалистични очаквания към партньора, да останем в света на проекциите спрямо него, а да го виждаме точно такъв какъвто е. И тази свобода за мен е едно от най-ценните неща, които така подкрепят едно пълноценно партньорство. Какво би казала на хората, които все търсят идеалния партньор, но все не са доволни от човека, с който са? Идеален партньор не знам до каква степен съществува. Това е една много добре разработена холивудска стратегия, която добре успява да промие така голяма част от нашите съзнания. Или така света на приказките, в който сме израснали, с принца на бял кон и принцесата, която е спасена. Такова нещо в реалния живот, разбира се, не съществува. И колкото по-рано излезнем извън тези илюзии, това става в момента, в който започнем да наблюдаваме много реалистично и неутрално себе си, като на първо място видим, че ние самите не сме идеални, ние самите не сме съвършени. И честно казвам, до степента, до която сме способни да възприемем собствените си несъвършенства, собствените си трудности, собствените си предизвикателства в всеки един аспект на живота си, до такава степен можем да възприемем и човека до нас с всичките си несъвършенства, с всичките си недостатъци. И пак казвам, да вървим в една така по-реалистична визия за това какво означава да вървим този път заедно, всеки такъв какъвто е. Идеален партньор няма, има партньори, които вървят заедно с общ път, с обща визия и с обща осъзнаване за обща еволюция, която има в пътя им. Това не означава, че нямаме партньорства, които просто не са подходящи за нас. Има много партньорства, които не са подходящи за нас. Наистина прекалено трудни могат да бъдат, прекалено
така изчерпващи нашата енергия, прекалено силни теми да отварят, с които ние към момента не можем да се справим. Така че има партньорства, които просто не са подходящи, но има и такива, които са подходящи, но изискват следващо ниво на съзнание, за да можем да останем и да ги поддържаме така в една градивна посока. Знаеш ли, тук ще ти призная нещо, понеже се случва за трети път. Въпроса, който решавам да ти задам, ти му отговаряш преди да съм ти го задал. Но все пак ще си позволя този път да дозадам въпроса, макар че ти започна да отговаряш. Ако може да кажеш, да посочиш какви са индикациите, които показват, че една връзка, която е, така да я наречем, проблемна, има потенциал да се възстанови, да укрепне, има потенциал да продължи, и какви са индикациите, че връзката е по-скоро урок, който трябва да бъде научен и да бъде пуснат, оставен? Доста труден въпрос, защото за всяка една връзка трябва да се разглежда много дълбоко самата натална карта на човека. Едни взаимоотношения, които, например, едни силно плутонови взаимоотношения с силни плутонови активации, ако за един дълбоко така земен или въздушен, свободолюбив човек, например, или пък земен, спокоен, центриран, така с предоминант като темперамент, едни плутонови взаимоотношения биха били изключително деструктивни и биха били много трудни, много предизвикателни. Те ще си осъществят, разбира се, някаква еволюция, от която човека има смисъл, но той няма да може да поддържа такъв тип взаимоотношения. Докато същите тези взаимоотношения за един човек, който пристига така от една карта, която е много по-плутонова, силни позиции в Скорпион, силни плутонови аспекти, това се вижда, че са взаимоотношения, които дълбоко резонират на самия човек и всъщност той се чувства комфортно в тази плутонова природа. По същия начин с Уран. Всяка една планета и въобще с всички стихии. Така че, за да се каже подобно нещо, няма универсална формула. Няма формула, която да каже Сатурн, например, в такава и такава позиция е тотално деструктивен и нали, много зле влияе. Много зависи наталната карта на човека, от какво има нужда човека. Ако човека има нужда от това Сатурново присъствие, то тогава тези взаимоотношения ще бъдат полезни. Но някакси нямаме универсализиран начин, по който да кажем, защото наистина всеки от нас е толкова строго индивидуален и едни много силно Сатурнови взаимоотношения за един човек с силни позиции в Сатурн ще бъдат най-естественото и най-комфортното нещо и той в такава динамика ще може да еволюира много по-спокойно, защото са познати на неговата структура и на неговия темперамент. Докато на един много по-въздушен човек това ще бъде прекалено ограничаващо и ще бъде прекалено така стегниращо, прекалено големи граници, които ще трябва да се удържат, прекалено много правила, структури, отговорности, които един въздушен човек, например, няма как да вирее в такава среда. Така че трябва да се разглеждат конкретно. Всеки случай е много индивидуален за себе си, за да се каже. Дори тези най-трудни позиции може би така, едни от най-трудните позиции, които това са аспектите на Сатурн-Венера, особено когато са в съвпад с Астрия. Това по принцип са взаимоотношения, които имат много трудност в това да продължат, тъй като така, единият човек винаги ще се носи с усещане, че така, не е обичан, не е подкрепен, не е оценен. И това е нещо, което в Синастрията безкрайно трудно се отработва. Така че, например, това е също така и аспекти, съвпади опозиции на Сатурн-Слънце, често, но не винаги. Пак казвам, зависи много от картата. Може да бъде градивен този аспект за човека, но често може партньора със Слънцето да се чувства много потиснат, да се чувства трудно да проявява себе си. И отново, за да сме напълно реалистични, в същата една такава карта с Сатурн-Слънце, този Сатурн може да бъде много градивен. Ако това е човек, който има трудност да фокусира себе си и собствения си авторитет, при една синастрична карта с Сатурн,
партньора може да е правилният фактор, чрез който този човек да се да намери своите граници, да осъзнае кой е, да разгърне себе си, да повярва повече в себе си. Безкрайно много зависи. Най-трудните аспекти са Сатурн към Венера, Сатурн към Слънцето, Сатурн към Луната също така, защото Луната е едно място, на което ние сме свикнали да се чувстваме спокойни, да се свържем по един спокоен начин. И в повечето случаи Сатурн прави трудно това усещане на спокойствие, на отпускане. И пак имаме изключения за хора с Луна в Козирог. Това не е чак толкова трудно. Или Сатурнови аспекти. Това е нещо, с което на тях им е позната динамика. Така че по-трудно да се отговори еднозначно на този въпрос. Божена, разговорът е изключително интересен и аз имам още много въпроси, но за съжаление времето напредна. Много ще се радвам да ни гостуваш отново. Моля те за едно финално послание. Днес е 14 февруари. Едно послание от теб към всички хора, които ни гледат в момента. Посланието ми е така да можем да имаме една добра осъзнатост сами за себе си, да поддържаме едно ниво на вътрешен център, на вътрешен мир, на вътрешен баланс и хармония, защото до степента, до която сме в мир и в разбирателство със себе си, можем да бъдем в мир и разбирателство с човека до нас. И в степента, в която в нас царува хаос и недоволство, ще царува и взаимоотношенията. Така че нека да си имаме тая лична отговорност, за да можем да се наслаждаваме на отношения, които са спокойни, градивни, хармонични, с любов и с хубав смисъл, както за нас, така и за целия свят около нас. И аз също много благодаря за поканата. Беше удоволствие да гостувам при теб и ще се радвам отново да имаме тази възможност. Благодаря ти, Божена. Благодаря и на вас, приятели, че бяхте с нас. В описанието на това видео ще намерите връзка за контакт с Божена, ако желаете да получите консултация от нея от областта на астропсихологията. Чао от мен и до скоро!